здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Връщаме се към една тема, която аз мисля, че разисквахме, но все пак отново ще обърнем внимание. Шенас и Мустафов се интересува от това какво се случва по делото на Маса срещу ФИА и то не е само срещу ФИА и ФОМ и общо взето някаква оценка какво бихме могли да очакваме и като развитие. Значи, знаете, цялата предистория, всички, които се интересуват от Формула 1 са наясно с исканията на Фелипе Маса за анулиране на състезанието в Сингапур през 2008 година, което доказано беше манипулирано с инцидента на Нелсън Пике младши и естествено, при премахване на точките от тази надпревара, той би станал световен шампион за 2008 година. Това, което мисля, че от целият този шум и всичко, което наблюдаваме в момента, трудно ще проистече промяна на резултатите в шампионата, нещо, което също сме разисквали доста дълго, че след приключване на първенството, след приключване дори на един състезателен уикенд, има едно време, в което то може да бъде обжалвано като резултат. И сега новите доказателства, които излезнаха и на базата на които адвокатите заведоха това дело, са свързани с изказванията на Бърни Еклстън, от които между другото той лека по лека се оттегли. И сега това, което аз си мисля, което сме коментирали, мисля и в отговори на въпроси, пък и в телевизията, е свързано с така, евентуалната възможност, която Маса би имал да получи някакъв тип компенсации. Компенсации, то най-вече от гледна точка на примерно пропуснати ползи за това, че като световен шампион би взел някаква сума пари от един от друг спонсор или от Ферари в случая, когато той беше пилот на екипа, че по някакъв начин не можел да направи по-добри договори за следващите години и така нататък. Тоест, това са някакви чисто финансови елементи, които той би могъл да потърси някаква компенсация. Евентуално тази компенсация, по-скоро водени от добро желание всичко да бъде спокойно, да бъде покрита от Liberty, FIA. Не мисля, че има особено така влияние в тези финансови операции, а FIA просто да по един или по друг начин да обяви, както стана примерно с Майкъл Маси, че е допусната грешка. Нали? В крайна сметка това е нещо, което сме виждали, но резултатите няма как да бъдат вече променени с задна дата. Защото пък една промяна на резултатите от това състезание, от целия шампионат, би довело естествено до серия от подобни, как да кажа, подобни събития и това не мисля, че е разумно за който и да било. Според мен целият процес и всичко започна действително от желанието на една доста сериозна група от много опитни адвокати, които видяха в този случай една възможност да се изкарат едни прекрасни пари. Сега Фелипе Маса може да получи, и той вече го е получил по един и по друг начин, някакво, как да кажа, емоционално удовлетворение едва ли не, че това състезание наистина, ако го нямаше, той би бил световен шампион, но какво от това? Дали, в крайна сметка, начинът по който той потърси, как да кажа, подкрепа и от Льюис Хамилтън също не е особено смислен, но тези неща се случват и интересен е целият случай, действително. За мен той би имал реална стойност и би могъл да довнесе до някаква промяна, ако те бяха подходили от гледна точка на нарушаване на законодателството, защото тук в нито една област не е нарушено законодателството, нито на Великобритания, нито на която и да е друга страна, нито на Франция, където е регистрирана ФИА. Но ако имаше подход към манипулиране резултатите, вследствие на което има промяна в примерно залозите, в хазартната част от спорта, ли, тогава можеше някой да бъде подведен под някаква отговорност, нали, за това, което става в футбола, знаете, някой път се водят дела за това, че матчът е по някакъв начин завършил спрямо някакви уговорки и тогава може да има някакво съдебно наказание, примерно от страна на конкретен съд, нали, ако говорим за някакъв граждански съд, който да потърси отговорност на един друг фактор
за това, че е извършена измама. Нали, тогава имаме измама и нещата стават малко по-различни, но пак може някой човек, по-скоро кой човек, той Макс Мозли вече не е между нас, нали, Чарли Лайтинг вече не е между нас, по какъв начин да понесе отговорност или някакъв тип такова съдебно преследване. Това би било интересно. Така че за мен това е така темата Crashgate. Със сигурност може да се стигне до някакво, и то по-скоро някакво извънсъдебно споразумение, което да така да умекоти нещата и да сложи точка на този спор. Иначе, естествено, че маса според мен е под влияние на доста така амбициозни адвокати, които действително виждат в цялата ситуация една чудесна възможност. Най-малкото дали е станат световно известни, защото са имената им започват да се публикуват тук и там. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.